era un po' buon per i soggettini, se ci credo dopo un po' di figli o con i soggetti, avevo avuto anche se ci si può usare la telefonia con i soggetti, se si switch, si può si può andare in tutti i miei costi, avevo un monitoring di management na mreja, trovo i cinque pacchetti di dati e Nagios, Nagios è il più popolare per quale, via Topima. Диагностика на мрежата, няколко неща, които аз харесвам, BZD, RAID и Pulse, EMA, PSOD. Значи PSOD анализира трафик, който минава през PSN Firewall и го конвертира в Cisco NetFlow формат, в който пък вече има готови тулове, които анализира как правят всички. Тя ще покажа BZD какво прави. Тип шейпър. Шейпър. Шейпър е пак част от GF. Мишо, Outkill. HRDT, CBQ, има редове, Riot, Priority, Qt и т.н. Като автотитика на бендовете. Да, значи това е бендовете по типа трафик. Фарло трябва да се държи като web proxy, пакетите, които евентуално са необходими, SwiftWizard, LightSquid, който е всъщност пакет, който събира статистиките и евентуално и web antivirus proxy, който може да работи или Pentagon, или Transparency. Освен това имаме и смот, така че трябва да важно да има и Network Intrusion Detection на Firewall. Така, системните изисквания, евентуално машината, на която ще се инсталира PSS, това, което е казано на сайта си, че минимално 100 МГц Pentium CPU, 128 МБ RAM, едно же е хард диск и ако се инсталират така, за инсталиране на PSN има три опции. Може да се инсталира, т.е. и да се стартира офлайнски, а второто е да се инсталира на хард диск и третата опция е да се инсталира на USB драйв или на компакт флаш карта и без версията на PSN. Тя е оптимизирана, понеже пак флаш картите имат някакъв лимитиран брой записи върху самата флаш карта преди картата започва да се предава. Имбедата PSN се оптимизира така, че да прави възможно най-малко записи върху компакт флаш картата. Сега това е минимално за изисквания, обаче от там нататък зависимост от необходимата производителност на системата или трафик, който ще минава през този Firewall, вече има завишени изисквания. Казва, че ако са необходими от 10-20 мбитова секунда, процесора трябва да е поне 266 МГц, нали, до 50 мбита вече отиваме на 500, ако искате до 200 мбита, тогава трябва поне 1 ГГц. Или ако така, до 500 мбита, цепло трябва поне 2 МГц, освен това мрежа за тази дата трябва да се напитя експрес шина. И ако искате да направите наистина много сериозен Firewall и Router, вече си трябва да се на хардвер. Поне 3 МГц цепло и това задължително напитя експрес мрежа за тази. Освен това, значи освен тези изисквания трупата, в зависимост от използваните възможности на Firewall, изискванията към системата, която ще трябва да се дигат.
делегиране на практика, което идва в процеса като ресурс. Така че ако уши има студиен, а да ви трябва по-силно степъл, те казват, че 500 мегахерца са достатъчно за 10 мегабита с проблемите. Предполагам, че ако се наистина на стабилна система, добре е два пъти по-бързо степъл. Така да кепчи в портал, който в PSN ще лага с сетфон, също трябва по-силно степъл. Ако мрежата ти е голяма, т.е. мрежата за това е голяма, е дошла машината на конекции. И аз така, това означава голяма тази състояние на конекциите. По един килобайт на всяка конекция, това означава, че трябва да се повече рам. Така, в зависимост от използваните пакети, едновременно пак ще трябва рам, значи без повече да има повече рам, сбор, тесно, и всяка система. Живия фармал, който ви показах преди малко, е Dual Core Pentium с 1 гигабайт RAM, на него има Open VPN, но търпава доста малко трафик, по 2 мегабита, не повече. Нали, и натоварването на системата в последните месеци около 5% е по-нещо смисъл. За малък хардвер, т.е. за слаб хардвер, PSN не е толкова подходящ, но мога е с добри възможности и би било много подходящо в случая, ако е слаб хардвер. Така, значи как се инсталира версията PSN.com, т.е. там трябва да си дъхнете. Презентацията след тази лекция ще има качена предполага.
Тоест има и качена вече на този адрес. Там има и кристал на някой материал. От там нататък решим в виртуална машина или на истинска машина. Просто трябва да бутне въпросно съмнение. Thank you.
Така, това, което се вижда на зоната на, на PSS 2.0 около Дефо, значи на PSS 1.2.3 неща поддържат горе по същия начин, само че не са общите, не са подредени от две клони, а са в една клона, не е хвърден това работа. Така, понеже PSS стартира с хайпи, бяхме чакали тези тези, преди да бъдем да инсталираме, тези изгледа същото меню, като че нам ще бъде идея, когато да инсталираме на тези тези върху хаджи. Така ще ви запитя какво какво замисляме.
Мутне машината да има два преди интерфейси. Единият е ван интерфейс или този, който е към външната мрежа, другия ван интерфейс, този, който е към вътрешната мрежа. Не това трябва да има, защото иначе какво ще се отрежда, ако е там или.
Примерно нямаме извън офиса